кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Ремонтът на улица Кирил и Методий в село Ново Делчево е повече от спешен и належащ вече 9 години. При обилни валежи тази улица се превръща в река и преминаването по нея е почти невъзможно. Разговаряхме с кмета на селото Валентин Апостолов, след като преди няколко дни жители създадоха и подписка за асфалтирането на улиците. Улица Кирил и Методий е най-ниската точка тук на селото и водата от цялото село се събира тук. Значи при изграждане на канализацията слагахме чакъл, затрупвахме улиците да се спасим от калта и така запушихме и шахти, и дъждовници. После, след канализацията, изградихме водопровод. Пак по същия начин, да се спасим от калта, наслагахме баластър, чакъл и сега улиците са задигнени с 40-50 см, всички улици в селото. Значи, шахти, дъждовници, всичко е запушено и затова се получава такава ситуация в селото. Село, когато вали дъжд, реките са вода. Даже има опасност и канализацията се запуша от тия дъждове, да вкара много песък, тиня вътре. От колко време е така при дъждовно време? Ими 8 години вече, 9. След изграждане последно на водопровода, 9-та година вече не се прави нищо по тия улици и затова състоянието е такова. Търсено ли е решение на проблема? Търси решение, но трябва огромни средства. Значи тази улица Кирил и Методий сега е заложена, февруари-март ще се почне да се направи, понеже тя е, както виждате, неприличена улица, повече на езеро прилича. Сението ни е направа на проект и кандидатстване за довеждане на средства. Някъде за цялото село ще са нужни 10-11 милиона лева за направа на тия улици 10 км къде са. Има ли и други улици в селото, които приличат на тази? Чак толкова не, но тая е в трагично състояние. Но изцяло, както гледате, само главните улици са асфалтирани, другото всички улици са на чакъл и баласта. В момента община Сандански провежда процедура за проектант за проектиране на селото за проект да се изгради, целостен проект за селото. За улиците, да. В създадената подписка вече са се подписали над 200 души. Хората от селото са обединени и искат да видят развитие по случая. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.